Знаете ли, че с всяко изминало столетие човешкият живот се увеличава? Здравейте! Остават броени дни до най-голямото спортно и научно събитие – Дни на дълголетието. Включете се и вие в тридневните дни на дълголетието в Боровец от 24 до 26 октомври, за да научите как храната може да ви помогне да живеете по-дълго, как тялото да бъде здраво и във форма и на 70 години. И още, кои са последните научни технологии за регенерация и подмладяване на кожата. В дни на дълголетието ще има тренировки, здравословно хранене, процедури, лични консултации и образователни сесии с гост-лекторите. Очаква ви повече от един здравословен уикенд в Боровец, изпълнен с много нова информация и фантастично време. Елате и стартирайте вашата промяна, заедно с доктор Глория Стойчева, специалист-диетолог, специалиста по регенерация и помладяване на кожата Виктория Естефан и експерта по спортна физиология и професионален културизъм Красимир Паунов. Елате с нас в Боровец от 24 до 26 октомври на Дни на дълголетието. Обещавам ви много настроение и нови полезни запознанства.